Казвам се Иван Иванов, участвам в тренерски екип на SoftUni, също така съм ръководител на програма Basics Module и стажантска програма към SoftUni. Съответно започнах напълно случайно да се занимавам с програмиране, попаднах на един курс, реших да се запиша да пробвам и ето ме днес тук. В принцип специализирам в Java, писал съм и на C-Sharp, и на Kotlin, и на JavaScript, но Java като език ме привлече най-много, най-много ми допадна. В момента, в който попадах на този курс, тогава нямаше и много академии, които да предават такъв тип обучение. Също така и програмата ми допадна много и беше подходяща за мен и моето работно време. Това е много готин въпрос. Това, което ме мотивира да стана част от екипа на SoftUni, беше самия екип. Екип от млади хора, готини, всеки искаше да допренесе нещо за развитието в бота на технологията, която го кефи или като цяло някой курс и така нататък. И това ме привлече в тук. Това, което би ги посъветвал, е най-важно да не се отказва. Схващаш нещо и не спираш да го дълбаеш. И докато това нещо ти става удоволствие, всичко се случва. В момента, в което спрете ти става удоволствие, просто пробвай нещо друго.